Здравейте, Ромяна! Много Здравейте. ми е приятно, че сте днес тук. А, бихте ли могли да се представите като за начало? Разбира се. Първо да благодаря за поканата. Казвам се Ромяна Георгиева. Аз съм инициатор на, така, на Кауза, която съм кръстила пътят на промяната. Първоначално издадох книга с Кауза, след това образователно видео и третия продукт, ако мога така да се изразя, е образователната игра пътят на промяната. Важно е все пак да кажа каква е каузата. Каузата е пътната безопасност, видяна през призмата на всеки един гражданин. Тоест, какво всеки един от нас може да прави всеки един ден, така че това, което аз наричам пътната реалност в страната ни, да бъде нещо по-различно от това, което виждаме. Има ли конкретен повод, който ви провокира да напишете, както вече разбрахме първо книгата и след това да създадете образователната игра за деца и младежи? Конкретният повод, за съжаление, е смърт, разбира се, на едно младо момче, което загина през 2020 година, най-добър приятел на моя син. После загина още един приятел на сина ми, да продължавам ли? В смисъл това е риторичен въпрос, разбира се. Ежедневно виждаме тези статистики, но те са нещо много повече от статистики. Пътната безопасност е въведена като лично преживяване, като игра, като мисловна игра, в която само участниците участват, дискутирайки един с друг. Няма, няма лекционен формат. И аз наистина вярвам, че този е, начин на учене и на докосване до темата е доста устойчив. Как темата за пътната безопасност може да бъде пречупена под формата на игра? Какви подходи и методи използвахте? Всъщност идеята на преживяването чрез игра е участниците да, да бъдат водени от личния си опит, а не от дирижирани и направлявани от някого. А, така или иначе, тази игра представлява 44 карти, които засягат темата от различни призми. Ще ти ще покажа съвсем накратко. Например. Например, съвременната пандемия от разсеяно шофиране. Това, това е нещо колосално, това е нещо изключително страшно, на което сме наблюдатели и в което сме участници всеки ден. Те така са построени картите, че от едната страна има темата, да кажем разсеяно шофиране, а от другата страна има текст по тази тема. В случая ние сме подбрали текста, който е на Държавната агенция Безопасност на движението по пътищата, защото е разписан много достъпно и всеки може да види, че това, което прави, уж не кара разсеяно, е доста често може да бъде э, смятано за разсеяно шофиране и в крайна сметка това може да доведе до инцидент. Така че всеки, който си мисли, че не участва, всъщност по всякакъв начин участва. Друга гледна точка към пътната реалност е, да кажем, неработещата съдебна система, която много често води до едно чувство за бесилие в нас, гражданите. Ние си мислим, че нищо не можем да направим. То така или иначе не работи. Иска ми се някак си ние всички да се убедим, че може да е нещо мъничко, което можем да направим, но то е ценно, защото от другата страна е човешкият живот и неговата ценност. А можем ли да сравняваме? Естествено, че не можем. Това е най-ценното, което имаме. А ние я разработихме тази игра за 16 плюс годишни и възрастни, а, тук е много интересно до момента реакцията на възрастните. Възрастните обикновено така се дистанцират от темата, аз карам по правилата. Но ние засягаме много различни аспекти, както вече казах. Сред тях има и такива, които може би не сме си дали, не си даваме винаги достатъчно сметка. Например, за личния пример, който даваме на нашите деца, например, или за така популярното, не само в нашето общество, но в нашето общество със сигурност премалчаване. Тоест, ние може да не сме активни, но и с нашето бездействие също да допринесем. Най-големия ключ и път към ученето е осъзнаването. Планирате ли да влезете в диалог с представители на различни институции и тези карти по някакъв начин да влязат в детските градини, в училищата, да бъдат полезни на мълчоганите и на по-малките ученици? Специално за детските градини по-скоро не. Защото казах това е гражданско образование. Човек трябва да съзре за някои неща, нали, но в някакъв момент може да дойде идеята и за това. А, аз се опитах да се свържа. За момента имам подкрепа от Държавна агенция безопасност на движение по пътищата. Опитах се да се свържа с Министерството на образованието и науката, защото абсолютно вярвам в този инструмент, който искаме да дадем на обществото, а, но те ме подкрепят устно. Но не могат институционално ниво да застанат зад този проект по чисто законови спънки, ако мога така да се изразя. Възнамерявате ли да доразвиете идеята и да издадете още някаква образователна игра или друга книга, не само по тази тема, но и по други, за които смятате за значими? Към момента съм замислила подобна игра за толерантността, която е приемането на всякакви различни. Понеже така все се говори за емпатия, но дали я дали изпитваме наистина и дали приемаме различните? Това е друг въпрос. Това е нещо, което седи в главата ми като друг проект. Но към момента аз горя в пътната безопасност и виждам там своя принос най-вече. И така да завърши малко символично, реферирайки към заглавието на образователната игра. Какъв е пътят на промяната? А, много обичам, вече съм си, имам си отговор и сентенция Пътят на промяната труден е, но не е невъзможен. И искам да обърна внимание на това, че аз съм от поколението, което дълги години загуби в това да, да обяснява, че е невъзможна промяната. Обличайки я в различни дрехи тази невъзможност, в това, че системата ни е виновна, пък еди кой си ни е виновен, пък еди кой си ни е виновен, аз се убедих, че е време да застанем лице в лице с тази реалност. Uh, защото в тази реалност ние ежедневно губим млади хора и това е наистина ние, не само родителите на тези деца. Ние като общество губим най-ценното си, ние губим младите си хора и е време да застанем пред тази промяна и да осъзнаем, че промяната тръгва от самите нас. Всеки един от нас може да бъде по-загрижен, по-отговорен, по-отворен, по-човечен.